Вече сме в село Ендимирци и ще качваме най-високия връх на Ендимирската планина, големи връх, който е точно тук над нас. Има два маршрута, синя маркировка и червена, като ще гледаме да направим кръгов маршрут, да се качим по синята, което е отпред в дясно, по-стръмния, и после да слезем от другата страна, тук от ляво, защото е малко по-полегато. Горе-долу около 2 часа би трябвало да ни стигнат за качване и слизане. Това е синята маркировка, но тук ще започне нашия маршрут. Ще видим как е нагоре. Ако не ни се стори много стръмно, може и да слезем от тук. Но за сега плана е качването само да ни е този маршрут и да се направим кръгов. Ето, маркирано е отново от Трънското дружество. Това е път без изход, частен имот. Ние продължаваме насам. Красива гледка към околните планини. Всъщност началото си е черен път, който води до параклис Свети Илия и излиза се от южния край на селото. Доста е мокро, много валятно още. И като цяло доста валежи последния месец, месец и половина. Вече не ни прави впечатление труда. Много хубава поляна, огромна, с хубава гледка. Това пред нас е параклиса. Това и върха, точно срещу нас. Не изглежда чак толкова стръмно, че да не може да слезем. Ще движим на серпентини. Вижте, няма да ни е никакъв проблем. Ето това пред нас е големи връх. Много, много хубава панорама имаме, докато ходим. Направо е чудно. Много ягоди има по поляната, но още са зелени и са озрели. Червенеят, но са твърди. Не се вижда хубаво отбивката, просто малко след излизането от малката гора, тъй параклиса, пътя се напуска и се тръгвате тук нагоре към Боровата гора. Отдолу се видят маркировките на дърветата. Просто трябва да следите, да имате едно на ум, защото този път най-вероятно ще върна обратно към селото, а нашата цел е нагоре, към върха. Синята маркировка. Ще бъде тръмно изкачване. Тръмно изкачване пред Боровата гора, която постепенно преминава в Дъбова, но тук поне има малко повече полъх. След малко ще излезем от гората. Нагоре вече е открито. Ето маркировката се вижда. Пътеката е добре различима. Просто тя се внимава при пътя до след параклиса.
Времето ми вече, излязахме от гората и ми се открива панорама, много хубава. А тук се личи на какъв е наклона. Много сериозен. Но такъв е този връх. Е, там горе трябва да се качим. Изглежда като стена, но я ще направя и качването по серпентини. Да не е толкова тежко. Тук вече маркировката не се вижда хубаво. Но по-скоро за ориентир. Ето тези пирамидки. Посоката е ясна нагоре. Много панорамно изкачване. През цялото време сме заобиколени от много хубава гледка. Като се качим на върха, ще имаме гледки към другата страна. Качваме се на около 50 метра, кратка почивка, около 10-15 секунди 30 на крак. Наистина наклона е голям. Въпреки серпентините, които правим. Ще сме на върха вече. Виждамо се края. Един час сериозно бутане нагоре. Последни метри. Само трябва да видим къде точно е върха. Не знам дали има указателна табела. Ако няма, ще застанем на най-високото място. И това ще бъде котата. Има. Има табела. Само че май гледката е по-хубава. Накачваме. На самия върх има дървета. Руи. От далечината. Сутринта тръгнахме от там. Това е гребен. Следващата цел. И горе-долу приключваме тук в Трънскот върховете. Има още няколко. Но в по-голямата част я направихме. Сега заслужен отдих на младите планинари. Номер 24, големи връх, Емдемирска планина, а насаме обходния маршрут с червеното. Поздравления на Трънското туристическо дружество. Невероятна работа вършите. Поздравления! Идват и другите. Една по една се появяват главичките. Толкова е стръмно надолу. А всъщност на връщане може да си позволиме обходния маршрут. Защото и по стръмното трябва да внимаваме. Това ще ви добавя. А тук е по-малък наклона, както се очаква. Може да си ударим и темп. Но първо почивка. Поздравления! Добре дошли на върха!
пътувам обратно, решихме да се върнем по същия маршрут, в синя. Значи десетина минути ще ни спестят кой знае какво време. Но по-добре долу в селото с ручен да търсим вода някъде, че вече нямаме вода. Другия маршрут върви ето оттатък, тук по това било и слиза някъде. Някъде ето оттам, Пони Хълм. Хубав кръгов маршрут. И групата зад мене. Сериозно слизаме. Но не бързаме. Бавно, внимателно. Питвам се да ги вода на малко по-големи серпентини. Да не е право надолу. И този наклон го изкачихме. Просто децата са без грешка. Голямо приключение по тези камъни, но така се учат децата как да викат, ако някой бутне камък, за да може тези под тях да се обърнат и да видят къде тръгва камък и да го избегнат евентуално. Но това са практически уроци. Едно е да си го говориш, друго е да го живееш. Преминахме през участъка с камъните, сега вече ще е по-лесно за ходене, по-стабилно. И след малко в гората и излизаме на практика. Ето го под нас селото. Тук вече можем на големи серпентини да си подтечем хубаво склона. Сега се опитваме да намерим мястото, от което излязохме от гората. Мисля, че го видях. Е, това е нашата пътека. Тук просто няма къде да се постави маркировка. Но всичко е наред. Право надолу има ориентир Параклис. Свети Илия, така че дори да не се намери пътеката, право през гората като стреза, си излиза на черния път и там вече няма как да се обърка човек. Ето, на точно на пътеката си излязохме и след малко, до 20 минути и половин час ще бъдем на автобуса и продължаваме за следващия връх. Гребен. Сравнително бързо слязохме до гората. Два пъти по-бързо, отколкото на качване. Точно за 25 минути от върха до тук, което си е постижение. Най-горе беше 40 и може би 45. Но нормално. Почивки на крак.
парзалят се някои. Карцки в Борова гора. Раво, раво! Айде, карайте! Ето ми вече, излязохме от гората. Не точно преди паракнеца. Трябва да проверим всъщност дали има там водичка, която няма да е никак лошо. Ние в ДВ въобще не влязохме да погледнем. И сега ще проверим. Ако има вода, ще е прекрасно. Гората. Вижда се и върхът зад нас. Скачихме поредния връх. И продължаваме нататък нашата програма. Идваме към гребен. Мисля, че ще успеем. Още няма 2 часа. Ден е дълъг вече. И ще успеем да направим още един връх днес. Гледайте ни по ТВ Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.